Когато отворим дадена задача, в горната й част се показват бутони, които ни позволяват да извършваме различни действия. От тук можем да променяме статуса на задачата, да я редактираме, да добавяме файлове или коментари, както и работни карти. За да прикачим файл към задачата, избираме съответния бутон, след което натискаме бутона за добавяне и се отваря нов прозорец, от който достъпваме нашите файлове. След като маркираме желаните файлове, натискаме Open, за да ги заредим в системата. Системата позволява да добавим описание към всеки файл, преди да завършим процеса. След това натискаме бутона Изпращане, за да прикачим файловете към задачата. В този момент всички служители, които са свързани с задачата, получават имейл известие, че към нея са добавени нови файлове. Имаме възможност да извършваме различни действия с прикачените файлове. Можем да ги преглеждаме, да ги изтегляме, да добавяме описание, да заменяме съществуващи файлове, да ги подписваме дигитално, да ги преобразуваме в PDF и да преглеждаме предишни версии. За всяка задача се съхранява пълна история на извършените действия и коментари. В горната част на задачата има бутон Коментари и история, който отваря диалогов прозорец с всички промени и дискусии. Когато задачата е показана на цял екран, историята и коментарите се виждат също и в долната част на екрана. В този раздел се записват всички промени, като редакции, промяна на статус, добавяне на файлове и други действия, свързани с задачата. Всички служители, които участват в изпълнението на задачата, могат да оставят коментари, за да комуникират по нея, да обсъждат детайли и да дават насоки. Това осигурява пълна прозрачност и подобрява сътрудничеството между участниците. Към всяка задача могат да бъдат въведени работни карти, които позволяват да се регистрира и отчита времето, вложено в нейното изпълнение. За да добавим работна карта, избираме бутона Нова работна карта и се отваря прозорец, в който можем да въведем подробности за извършената работа, включително дата, часове и допълнителни бележки. От бутона Работни карти достъпваме всички въведени работни карти за конкретната задача. Повече за възможностите на модул Работни карти ще разгледаме в отделно видео. Трябва също да се спомене, че всяка задача в системата има уникален номер, който позволява лесен достъп до нея. Когато отворим дадена задача, в горната част на екрана виждаме синя лента, в която е изписан номера на задачата. До него се намира икона за копиране на връзката. Ако натиснем върху нея с левия бутон на мишката, системата автоматично копира линка към задачата. След това можем да поставим този линк в друга система, в имейл, в електронна таблица или в друг документ. Тази възможност улеснява споделянето на задачи с колеги и външни контрагенти, като осигурява бърз достъп до конкретната информация.